Пастор, за всички гости на днешния празник и най-вече за благодетела, за главния организатор на днешния празник, господин Павел Стоименов. Честит празник на всички! Може да играете, не сте на конкурс. Съм одила пияно, се зара тебе пияно. Специален поздрав за отец Яне, отслужи празничния водосвет. Чепти празник! Тези млади хора, честит празник!